Ди, мана, мана, хади, кусена. Пак същото. Ди, сини, сена. Ди, сана, сена. Ди, мана, мана, хади, кусена. Добре, сега ще направим пак същото, плюс финала. Финала е следния. По двойки се въртим с ла, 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 ла. И сега, значи, вие ще бъдете двамата, нали, знаете това въртене, само за мен, това е за финала, не е за сега, само ще казвам, че ще ви готви. Насам тя насам. И след това се разменяте, сменяте ръцете, точно така. Така. Знаете ли това въртене? Значи, първо, и натам, чакай, и натам. И след това сменяте ръцете и се въртите ти натам, тя натам. Готови? Добре, готови? Да? Точно така. Аз го обясних на всички тях. Значи след това се въртим И това е. Готови? Да. Внимание, почваме от начало. Десен ляв, ляв, десен, въртим се. 3-4. Тихо. Искам първо да видя, че сме законцентрирани. Готови? И ди, си, ми, сена. Ди, сана, сена. Въртим. Ди, мана, мана, ди, кусена. Повтарям, десен ляв. Ди, си, ми, сена. Ди, сана, сена. Въртим.